Твой ден се завръща след рекламите. Време е за юридическите теми. Почти половин година след като встъпиха в длъжност като конституционни съдии, Десислава Атанасова и Борислав Балазелков разбраха колко дълъг е мандатът им. Вчера върховните магистрати решиха той да е 7 години заради забавянето на процедурата по избори. Стандартно, мандатът на конституционен съдия е 9 години. Балазелков и Атанасова бяха избрани почти 2 години, след като изтекоха мандатите на предшествениците им. Конституционният съд беше сезиран от президента Румен Радев, според когото са нарушени принципите на прозрачност, публичност и обоснованост при избори. Държавният глава атакува и решението на предходния парламент, който записа, че Атанасова и Белазелков ще изкарат пълен мандат. Жалба за това подадоха и депутати от 49-то Народно събрание. Сега, темата в студиото ще коментираме с Стоил Молов, преподавател по конституционно право. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Добро утро. И доцент Христо Христов, преподавател по право на Европейския съюз, с когото имаме Viber връзка. Здравейте на вас. Добро утро. Така, господин Молов, първо към вас. Доколко юридически логично беше решението от вчера на Конституционния съд и доколко беше очаквано? Напълно очаквано, изключително обосновано и то не представлява никаква изненада това решение. Още когато бяха назначени тези конституционни съдии по този начин от 49-то Народно събрание, беше ясно, че в частта, в която се определя продължителността на мандата на конституционните съдии вътре в самото решение, това няма как да мине. Доцент Христов, вашето мнение? Аз също смятам, че решението беше очаквано. Не съм много съгласен с това, че е добре обосновано. Сравнително по-сно е така развита аргументацията. Иначе, очевидно е налице, мога така да кажа, един соломоновски подход да се, разбира се, констатира противоконституционност в тази част, в която беше налице флагрантно противоречие с постановено тълкователно решение на Конституционния съд и същевременно да се санира избора по отношение на други пороци или най-малкото проблемни страни, които той имаше. От една страна противоречието, което се претендираше, член 91б, част от новите текстове в Конституцията, приети в края на миналата година. От друга страна, разбира се, стои въпроса доколко може едно решение, което е прието в флагрантно противоречие с акт на Конституционния съд, изобщо да формира валидна воля, но така явно приетия прочит е по посока на това да бъдат запазени последиците от този избор, като бъде ограничено времево действието на, нали, участието на двамата нови конституционни съди в границите, които Конституцията предписва. Сега, господин Молов, дайте да припомним как се случи този избор и защо е важен този разговор. Първо, доколкото помня, решението на Народното събрание за 9 годишен мандат беше записано в решението, което е доста странно, и при че Конституцията отговаря по този въпрос, и беше прието един ден преди обнародването на новите промени в Държавен вестник, т.е. целта беше да се избегне влизането в сила на новите промени, които би трябвало да дадат 7 годишен мандат на новите двама съдии. Правилно ли разказвам? Не само това. Тези две решения, с които бяха назначени Борислав Белазелков и Десислава Атанасова, са прецедент от гледна точка на това, че в тях не само беше посочен продължителността на мандата, за който те се избират поради очевидните проблеми, но и беше посочено на мястото на кои, съдии се избират те двамата, което до сега не е правено, но както и да е, това е по-малкия проблем. Един ден след приемането на тези решения излезе тълкователно решение номер 1 на Конституционния съд, в което даваше отговор на питане на президента, именно от гледна точка на продължителността на мандата на конституционен съдия, който е избран или назначен след дълго време след изтичането на мандата на неговия предшественик, така да се каже. От тази гледна точка аз не съм съгласен с доцент Христов, че решението не е добре мотивирано. Тези решения на Народното събрание противоречат не само на ясен и директен текст на Конституцията за продължителността на мандата на конституционния съдия, противоречат на конституционно установената периодично обновяване на състава на Конституционния съд. Също така и на няколко предходни решения
на Конституционния съд, с който той казва, че при предсрочно прекратен мандат или аналогично късно започнал мандат на конституционния съдия, който се избира за този мандат, го довършва. Сега, въпроси към двамата. Доцент Христов, първо към вас. Беше очевидно и аз. Само да уточним, защото някак си се наслагва в разговора. Добре, давайте, спорете двамата юристи. Не, казвам, че името ми е Христо Христев, а не Христов. И понеже няколко пъти се повтори, съм длъжен да го коригирам, съжалявам. Добре, извиняваме се, ако съм направил аз грешка. Доцент Христев, първо към вас. Беше напълно ясно, че промените в решението на Народното събрание се правят за избирането точно на тези двама души. Нарочно заради това беше записано, бяха записани имената им в самото решение. Депутатите бяха напълно наясно, т.е. мнозинството, депутатите, които избираха тогава двамата нови съди, ГЕРБ, СДС, продължаваме промяната Демократична България и ДПС, бяха напълно наясно, че създават проблем. Бяха наясно най-вероятно и че тези текстове ще паднат. Какво говори това на вас за, така да кажем, конституционната съвест на депутатите? Моето мнение, аз когато казах, че решението не е добре мотивирано, по-скоро имах предвид другата част на решението, която касае прочита на член 91б от Конституцията. За мен, за съжаление, приетият от Конституционния съд прочит до голяма степен изпразва от съдържание тая разпоредба или най-малкото оставя така като част от лексиката около приемането на промените в Конституцията, идеята, че с тая нова разпоредба ще се гарантира някакъв много по-качествен избор на членовете на органи, които се избират от Народното събрание. За мен е времевият порядък, в който беше проведена процедурата и начинът, по който особено беше подходено към изслушването на кандидатите в ресорната комисия, някак си не се вписват в подобни практики, в логиката на подобни практики, които съществуват в други държави. Това беше едно привидно изслушване на кандидатите с внимателно подбрани въпроси, без възможност да им се задават, така да го кажа, при състезателно начало въпроси от някакъв по-широк кръг участници, освен от дежурните актьори, които заемат съответните места в Народното събрание. И в този смисъл, за съжаление, Конституционният съд, очевидно, в този контекст, който се намираме, предпочете да остави предписанията на 91б в някакъв минимален възможен прочит, който на практика обезмисля тая разпоредба. Това имах предвид, когато казах, че не е добре обосновано решението, иначе в частта по отношение на продължителността на мандата и това кой на чие място се избира, там нещата мисля, че са коректно развити. Господин Лов, разширявам въпроса. Конституционната съвест на депутатите и конституционната съвест на съдиите, които взеха това решение. Защото едва ли има човек в тази държава, който има съмнение за по сравнително порочен начин, по който бяха избрани двамата нови депутати. Беха на практика назначени от Народното събрание много преди да се случат изслушванията, преди да се разбере дали имат стойността да вземат такъв пост. Порочен за мен е силно казано. Изборът им е законосъобразен, конституционно съобразен в рамките на конституционно установения мандат. За съвест, сега при политически органи и в условията на политическата криза, в която ние съществуваме вече четвърта година подред и в властващия правен и конституционен нихилизъм, тук съм съгласен с колегата, правосъзнанието на народните представители е на изключително ниско ниво. И ако една голяма част от тях това може да бъде проследено дълги-дълги години назад, то за мнозинството, което беше обединено около последната, шестата поправка, където да речеме, че има юристи с претенции, то с големи претенции, това няма как да бъде извинено. Член 91б наистина е една много добре седяща, много добре звучаща поправка и допълнение към нашата конституция, но и Конституционният съд каза, препращайки към своя предходна практика от 94-та година, че преценката на нравствените качества и преценката на откритата публична и така нататък процедура по избора е принадлежи изцяло, даже в решението от 94-та година се казва, че е суверенен избор на органа по назначаването и по избора.
Сега, доцент Христев, тъй като вие преподавате право на Европейския съюз, има ли друга държава в Европа, която Конституционният съд да се бави толкова дълго време с едно такова, поне за лаиците, изглежда, лаиците като мен, изглежда просто решение. 6 месеца от нея на тези 10 човека да решат двамата им колеги дали имат право на 7 годишен или на 9 годишен мандат. Аз не мисля, че решението е чак толкова проблемно, що се отнася до времевия порядък на неговото постановяване. В крайна сметка, пред Конституционния съд са висящи и други дела. Нашата конституционна юрисдикция, доколкото можем да определяме като юрисдикция, защото и това е спорен въпрос в доктрината, в крайна сметка, сравнително в нормални граници смятам, че произнася своите решения. Разбира се, предвид на това, че се поставяше под въпрос законността на избора на двама членове на институцията, вероятно можеше да се подходи и с по-голяма спешност на произнасянето. Защо се наложи около 6 месеца да чакаме, при положение, че видно и от съдържанието на решението нито имало някакъв особен спор между членовете на Конституционния съд, нито чак толкова широк кръг съображения, различни възможни аргументи са били обсъждани за да се постави това решение, не знам. Но в крайна сметка решението го има, то стабилизира състава на Конституционния съд в един, така, за съжаление, кризисен момент за функционирането на институционалната система. Нали, отново сме в невъзможност да бъде Република България. Отново сме в невъзможност да бъде излъчено, поне за момента, правителство. Вероятно това е повлияло и на тайминга. Добре. Казвам на чист български, до някъде и съдържанието на решението. Последен въпрос е към двамата, моля ви с някакво изречение. Очакваме друго голямо, важно решение на Конституционния съд за така наречената съдебна реформа. Господин Молов, първо към вас. Кога според вас можем да очакваме, скоро ли да очакваме подобно решение и какво най-вероятно ще бъде то? Сега, кога трябва да го очакваме? За мен проблемът не е, че това решение отне 6 месеца. Проблемът е, че Народното събрание 3 години не можа да попълни квотата си в Конституционния съд. Това е по-големия проблем. Сега следващото решение, кога ще дойде, това дело, което чакаме да се реши, което касае много по-важни въпроси от мандата на конституционните съдии, има слухове, поне до мене достигна, че възнамеряват в сравнително оперативен порядък близките няколко седмици да излезе, но както казах, делото първо е много по-сложно. Поставените въпроси са доста повече на брой. Така че и аз се надявам от тази гледна точка конституционните съдии да не прибързват и да не се поддават на политически или какъвто и да било друг натиск, защото следващото решението по делото срещу шестата поправка на конституцията ще бъде значително по-важно. Доцент Христев. Аз мисля, че или преди традиционният ваканционен период на месец август, или вероятно непосредствено след него, можем да очакваме произнасяне на Конституционния съд. Съгласен съм, че произнасянето по това дело е значително по-сериозен въпрос, предвид на това, че в обхвата на това производство е действителността на приетите изменения в Конституцията. Ще видим. Това, което ще реши Конституционния съд, със сигурност ще има не само особено значими правни последици, но то ще има и своето влияние върху цялостното развитие на обществените и политически процеси след това. Добре, много ви благодаря. Стоил Молов, преподавател по конституционно право, и доцент Христо Христев, преподавател по право на Европейския съюз, ни бяха на гости. Говорихме си за вчерашното решение на Конституционния съд на практика да намали мандата на новите двама избрани с съдии Станислав Балазелков и Десислава Атанасова от 9 на 7 години. Въпреки приетото решение на Народното събрание за пълен мандат на двамата нови членове на най-висшият съдебен орган в страната, оставяме на вас да прецените дали правосъзнанието на депутатите е било адекватно преди 6 месеца, когато те решиха да вземат това решение, въпреки че напълно ясно съзнаха, че нарушават Конституцията. Реклама.